Настоящи и бивши президенти, министри, депутати, политици, футболни звезди, съдии, спортисти, хора, които обичат тази велика игра, които стискат палци за националния отбор, които харесват футболистите на Пламен Марков, които знаят и могат да пеят химна едновременно 35-40 хиляди зрители. На това красиво място Националния стадион Васил Левски. И така трима наказани. Начал с Красимир Балъков на трибуните. За Румян Кулич останал в Китай. Един напуснал. Ей така, в най-важен момент казал чао на националния отбор в Хинки Шиши. Трима болни, двама излезли на инжекции, 8 титуляри отсъстващи от състава на Пламен Марков. Бразилия да си, Франция, Италия да си, ще имаш проблеми. Като че ли никой не го разбра на терена. Първите 40 минути, в които нашите стреляха, центрираха, целеха градите, за да дойде тази нелепа минута. Имал шанса на новия капитан Стилян Петров. Наследил лентата от Красимир Балъков, започна толкова щастно първия си матч с нея на рамото си, че едва ли някой би му завидял. Автогол и 1-0 за белгийците. И продължаваш да ни преследва мал шанс, докато отново да дойде неговия час. На Димитър Бербатов. Каквото и да се каже за играча с номер 9 в националния отбор, ще бъде малко. Звезда, спасител, супер голмайстор, изключителен коефициент на полезно действие, невероятно самочувствие, страхотен в националния отбор, не винаги в Байер Леверкузен. И докато се радвахме, че той всичко и винаги го може, дойде изравняването от страна на Даниел Боремир, защото междувременно белгийците отново бяха върнали интригата в матча и страховете ни, че няма да отидем на европейско. Не, ще отидем. Това го казахме с гола от Дуспа. Малко ни оставаше и да бием. Накрая и Пьер Луиджи Колина беше с нас. Но всичко е добре, когато завършва добре.